Здравейте, скъпи търсещи! Ето, че стигнахме и до ден трети, или това е сряда за тези от вас, които са започнали практиките в понеделник. И той е под мотото "Грижа за вътрешното дете". Това, което трябва да си кажете, когато се събудите от сън, е, че днес аз се грижа за себе си като най-ценното нещо на света. След което прегърнете себе си за 30 секунди. Ако имате желание, може и повече. Можете просто да или просто да погалите ръката си или рамото си, както за вас е по-добре и както се чувствате по-добре през деня. Това, което е необходимо да направите, е да си отделите 10 минути, в които да визуализирате вашето вътрешно дете и да му дадете цялата си обич, на която сте способни. Да го убедите, че вие се грижите за него, защитавате го, като ако това е трудно за вас, т.е. да го направите сами, можете да изгледате водената медитация за вътрешното дете на моят канал. Ще я сложа като коментар, за да можете, разбира се, ако желаете, да я използвате директно нея. Вечерта, за тези от вас, които са започнали да ходят дневник в понеделник, можете да запишете какво най-много се хареса на вътрешното ми дете днес. Тези от вас, които не желаят да водят дневник, могат просто да го напишат на един лист. Това от мен. Благодаря ви и до скоро!